Рестартира Европа. По-силна за теб. Модата е за това, за да се чувстваме красиви и привлекателни, но има и своята тъмна страна, свързана както с експлоатацията на труд и ниско заплащане, така и с замърсяването на околната среда. 10% от глобалните емисии парникови газове се дължат на производството на облекло и обувки. Това е повече от международните полети и морското корабоплаване, взети заедно. За да се направи само една помощна тениска, са необходими около 2700 литра прясна вода. Това е количеството питейна вода, което е нужно на един човек за 2,5 години. Дрехи, обувки, домакински текстил са отговорни за замърсяването на водите, завишените емисии парникови газове и купища отпадъци. Така наречената бърза мода, която представлява модерни, но нискокачествени евтини дрехи, доведе до голямо увеличение на количеството произведени и същевременно изхвърлени дрехи. От 96-та година насам количеството дрехи, закупени в Евросъюза на човек, се е увеличило с 40 на 100. Всяка година европейците употребяват почти 26 кг и изхвърлят около 11 кг текстил. Използваните дрехи могат да бъдат изнасени извън Евросъюза, но в повечето случаи се изгарят или депонират, като по-малко от 1% от материалите се рециклират. През февруари тази година Европейският парламент одобри позицията си по новия план за кръгова икономика, като призова за допълнителни мерки за постигане на екологична устойчивост и въглеродна неутралност до 2050 година. Препоръките включват затягане на изискванията за рециклиране и обвързващи цели за използването на материали и намаляване отражението на потреблението върху околната среда към 2030 година. Освен това, депутатите се обявиха срещу използването на микрочастици пластмаса в производството и за намаляване на потреблението на води. За да се справи с въздействието върху околната среда, целта на Евросъюза е да ускори прехода към кръгова икономика. В световен мащаб по-малко от 1% от дрехите се рециклират. Една от световно известните компании за дрехи и текстил, основана в Швеция, като синоним на бърза мода, още от 2013 година стартира програма за събиране на стари дрехи. Амбицията на бранда е до 2030 година да използва само рециклирани или други устойчиви материали. По пътя към това, само през 2019 година са събрани 27 000 тона нежелани дрехи и текстилни изделия. Това е 40% повече в сравнение с предходната година и е равно на 145 милиона тениски. Фондация Елън МакАртър се занимава главно с изчисленията за потенциала на кръговата икономика и стартира инициатива за превръщане на модата в кръгова. Тя работи заедно с шведския бранд вече няколко години. Основната идея е по-бързо преминаване към кръгова икономика, казва самата Елън МакАртър. Вълнуващото нещо в кръговата икономика са числата. От началото, когато създадохме фондацията, започнахме да търсим икономически рационалното в този модел. Знаем, че в основната концепция на кръговата икономика има смисъл, ако се планира да се възстановяват материали, компоненти и да се валоризира всичко до най-високото възможно ниво. Това е главният смисъл, но трябва да се отчитат и икономиките. Това правим и сме доказали много пъти с всеки пореден доклад, че има икономически смисъл от кръговата икономика в сравнение с линеарната икономика. Заедно с шведския бранд създават линия дънкови облекла. Материалите, използвани в колекцията, са смесица от органичен памук до 35% рециклиран памук, изработен от текстилни отпадъци, багрила, които значително намаляват консумацията на енергия и водни ресурси. Сред алтернативите, с които може да се прави текстил, са, например, листата от ананас, конопът, крайбрежните отпадъци, както и тези от винопроизводство и рециклирано стъкло. Една от последните им инициативи се нарича Луп. Това е първата в света система за рециклиране в самите магазини. Другата новост, която предстои, е разработена именно с фондацията на Елън МакАртър. Нарича се циркуляр. В основни линии цикличност означава да се гарантира, че ценните ресурси никога няма да се превърнат в отпадъци. До 2025 година всички произвеждани от марката дрехи трябва да бъдат проектирани за цикличност. Нуждата от промяна е очевидна и за да запазим земята привлекателно място за живеене и за следващите поколения, то промяната е необходима на всички нива. Рубриката се излъчва с финансовата подкрепа на Европейския парламент.